Ето така се играе 60 секунди професионален геймплей. И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли отново в 60 секунди, където днес ще имаме едно по-специално предизвикателство, което още сега казвам, че ни обрича на сигурна смърт. Имам един въпрос. Можете ли за 60 секунди да успеете да спасите семейството на Тед? Не от наводненията, не от пожарите, не от земетресенията, не от бандитите и всички други опасности в света на 60 секунди, а именно от най-големият враг на човек, а именно скуката. Знаете, че до краят на януари аз, други ютубери, заедно с Комети се опитваме да преборим скуката, като в описанието ще има линк към сайта им, където може да се регистрирате и да следите историята на дигиталният комикс, където ютуберите се борят срещу скуката. А също така, вие може да се включите в битката, като въвеждате кодовете от пакет четата на Комети, като колкото повече кодове всъщност въведете, толкова по-голям е вашия шанс да спечелите наградата, като на всеки две седмици излиза нова история. Така че, едно регистрирано Комети, един плестик за скуката. И така, към предизвикателството, хора, което убийте скуката. Наистина, такова е предизвикателството в 60 секунди днес, което предвещава почти сигурна гибел. Трябва да съберем първо. Трябва първо да съберем предметите, които предвещават забавление в... в бункера. Като взимаме шашките. Мисля, че така се казва на български. Шашки, трябва да вземем картите, само ако можем да ги намерим. Мале, това е невъзможно. Това е невъзможно просто. Радиото взехме. Какво друго? Наистина не се сеща. Мисля, че ги взехме всичките неща, които трябваше. И сега от тук нататък взимаме храна, вода, катинари. Ще бъде наистина много страхотно. Ама чакайте, аз семейството си забрави. Не, брат, това е невъзможно, човек. Това е невъзможно. Трябва да се шегуваш. Идвай, Долорес! Не, хора, това предизвикателство според мен е едно от невъзможните. Бързо! Бързо! Бързо, водата взехме и... край! Това ще бъде един ужасен епизод, по-ужасен от миналия. Направо не ми се гледа. Сериозно не ми се гледа в момента, защото работата ще бъде изключително зле. А, хармониката сме забравили! О! Така, ето готово. Тази игра би трябвало да се казва Шашки. Къде е хармониката? Ето ги картите. Добре. Започваме. След 3, 2, 1, хоп. Радиото се взима, защото то също се води за забавление. Счита се към тези неща. Така, бойскаута. Аре, сви това бойскаута. Добре, окей. Остана само хармониката. И вече може да взимаме всичко. Хармоника, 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 хармоника. А, ето я! Ето я! Добре, взехме хармониката, вече можем да вземем и... нашата прекрасна дъщеря. Нека да вземем това, Тими. Ще е хубаво да вземем и Долорес накрая, ако изобщо не стигне времето. Така. Добре, добре, всичко е под контрол, всичко е под контрол. Само храната не е долу под контрол. Така. Взимаме Долорес. Взимаме... ето тук видях храна и вода. Добре. Едно, две... Аре, си ми! Така. Yes! Браво! Роската е луд. Роската е луд. Хаштаг Роската е луд. И така. Ден първи. Нека да видим дали всичко е тук. Добре. Бойскаут е тук, който не се... счита чак толкова за забавление. Радиото, имаме си шашките, checkers. Не знам как се казва на български, но мисля, че е шашки, но наистина съм много бъркан. Checkers по принцип е дама, но също така наричат тази игра и шашки, така че окей, няма значение. Имаме си картите, имаме си хармониката, имаме си gas mask, имаме нещо, с което да се защитим, имаме си 4 галона вода, така 4 бутилки от вода и 4 консерви с супа и имаме си дори патрони. Супер, добре, всъщност добре започваме, не е толкова зле. И така, на вторият ден, както виждате, можем, всъщност не можем, а чуваме някакъв глас по радиото, който не е, в смисъл, на чужд език. Да видим кои са, според тях са руснаците. Оказва се, че са били канадците, което ли било по-добре за тях. Хора, доктори са почукали на вратата, не искат една бутилка вода, какво да правим, а? Айде ще изпратим Тими на... Може да ни върнат тази услуга, докторите, затова го правя. Помага ми си, за да може в по-късен етап да ни помогнат в много-много важен за нас момент. И така, изпращам Долорес вън, смятам, че с нейният чар работите ще се получат и ще се върне поне с
5 бутилки вода. Не, брат, нали ще убием скуката? Какво стана, човек? Защо поудя? Защо поудява, човек? 11-ти ден е. Продължаваме да питаме всячески да се свържим, поне да чуем нещо от правителството по радиото, но това не се случва, хора. Абсолютно не се случва това нещо. Е, разгеле, долара се върна. Ако не е взела вода, сме гъга. О, добре, аз се шегувах между другото, обаче ето че успяхме, обаче е скъсана маската. Добре, всъщност Долорес направо ниж... А, ето, правителството се свърза с нас, окей, това е много добре. 3 води, браво бе, Долорес. И взехме и катинар, и куфър. Само каската е кофти и тук имаме една братва. Вау, Долорес тук направо изби рибата. Мери Джейн тук що се разболя и я изпращаме. Изпращаме навън. Така, телефон. Знаете, на телефона винаги изпращам Долорес. Тя винаги успява да се свържи с, други оцеляващи, така че тя не е най-добрият шанс. И аз свързахме ли се всъщност? Точно така. Просто сега трябва да чакаме и просто в момента да изчакваме това. Няма какво да правим друго. Хора, искам да ви кажа, че Тед, или в момента който се преобразува в Азов, Тед е нахранил една от хлебарките в бункера с цяла кутия със супа. Понеже е deranged в момента, т.е. малко е хакав. Направо супер! Направо супер! Просто не знам какво да кажа. Дай, убийте ги! Убийте ги! 20 ден, мисията ни да преодолеем скуката, явно няма как да се случи, хора. Не знам защо така се получава, обаче... Мери Джейн се върна, единствената не луда, която обаче... Оооо, да, тя е болна все още. Ня, какво ни донесе тя? Върна братвата, окей, нов енерче и горе-долу това е. Добре, получили сме от правителството пореден сигнал и е трябвало да използваме картата, за да отидем на определено място, обаче... какво стана? Абсолютно нищо не стана. Ти си ли нашата... Последна надежда. Хайде, момче. Сега ще му дадем пушката. Бойскаута. Знаете ли какво ще му дам? Ще му дам хармониката. Значи, с хармониката ще ги привлича и като види някой, бам! Долу, хедшот. Така, Тимир е единствената надежда. Ако Тимир не се справи сега, това е. В смисъл, отрано ви казвам гъга, защото вижте ли провизиите. Ден 24. Посещава ни млада жена, която търси изчезналият си брат. Той изчезва, когато е предизвикал някакъв бандит на дуел. Общо взето наблюдавали са ни и са смятали да ни посетят. И общо взето дали да изпратим някой, за да потърсим нейният брат. Нямало сме да съжаляваме. Това обаче да не е капан. Пращаме Тед. Въпреки, че той е луд човек. Какво беше това? Това беше много странен звук. Общо взето, спасили сме го, но е загубил ръката си в битката с бандита и това, което ни казват, е, че ще се свържат отново с нас. Еми то хубаво, ама не мисля, че ще сме живи. Чакайте малко, ти ми е изчезнал? Ти ми е изчезнал. с пушката, с... О, боже! Еми да, в смисъл ясно е какво ще се случи от тогава нататък. Добре, хора, изчезнаха ли дамата сега изчезна. Мери Джейн я оставям, тя ще бъде пожертвана. Просто нямам... Айде, отваряйте, има някакъв куфар. Просто мисля си, че... А, подарък! Ето, Мери Джейн изчезна. Една супа ни дадоха, това е наистина супер. Еми хора, 30 ден е. Останахме само с Тед. Добре работата. Без карта. Просто супер. Тъпото нещо е, че няма с какво да се защитим вече. И също така... Тази карта ни прецаква комуникацията с... правителството. Добре. Долара се върна поне. Я да видим какво носи. Вау! Браво бе, може да се защитим. Добре, патроните. 2 води, една супа, карти за игра. И си имаме и аптечка, която ще използваме за нея. Същото няма значение. Вау, може това да е обрат в играта. Дано да е. Така, трябва ни братва, за да помогнем на близнаците да построят къщи. Но и това нямаме. Хора, между другото, изпращам Тед навън и се надявам. Я, тези патрони явно ни носят късмет. Давай отиде с патроните. И така, вау, какъв късмет!
по радиото ни казали, че някакъв наш приятел, даре, някакъв човек си е загубил нещата на улицата и ето, вау, тази игра ни поддържа живи, не мога да разбера, две води, една супа и един бойскаут мегасин, което е супер. Вау, това пък как стана, бе, човек? Добре, някаква група от оцеляващи са дошли, ще им помогнем, много зле били. Тъй като те се връща, се надявам просто... дали ще се върне също? Надявам се просто да донесе неща. Йес, тя се оправи поне. Дадоха ли карта? Уху! Супер, ама Тед, какво стана с Тед? Тед. Супер, това е много добър. Много добро. А, ето, вижте на картата е тука. Тука ни показват. Супер. Най-сетне, сега ще можем да отидем на мястото, където ни казва правителството. Ето, върна се и Тед! Йес, децата ни бяха проблема. Така, Тед обаче не изглежда много добре. Долорес отива навън и я изпращаме с... Прея. Айде, защо я пращам с Прея, се питате, няма абсолютно никаква идея. Кво стана, бе? 46-47 ден директно. Не, хора. Поудя, Тед, не трябваше да пращам... човече. Обаче и Долора се е изгубила. И така, хора, определено мислих, че ще успеем. Тази брадва ни попречи. Хора, много ме е яд, наистина. Така че, благодаря ви, че бяхте с мен днес. Много ми е гадно в момента, защото исках да вземем този край с близнаците, но не успяхме. Така че, ще се видим вече в следващия клип. До тогава, ох, и бъде здраве.